Вчерашния ден, а и днес са проведени над 20 претърсвания, обиски, изземвания, както и разпити на над 50 свидетеля. В търговското дружество, казва се OneCoin Services, което е разпространител на така наречената криптовалута OneCoin и свързани с него множество други търговски дружества на територията на страната. Това, което мога да кажа е, че ако представлява за вас интерес, ще направя едно разграничение между така наречената криптовалута OneCoin и модерните напоследък биткоини, които всички се интересуват. Разликата, ако мога така да я обясня на непрофесионален език, защото аз не съм професионалист, а това е високо специализирана дейност, основно в няколко направления, но най-основните между тях са, че докато биткоин е децентрализирана система, така наречената криптовалута OneCoin е централизирана. Това означава, че всеки от вас може да придобие, ако съществува определени такива технически възможности, финансови да закупите определена техника, може да се здобиете с биткоини. Това е така наречения на жаргон процес на купаене. Докато от OneCoin може да се съобразят, OneCoin може да придобиете само от съответното търговско дружество, което е част от международната маркетинг, така наречената международна международна асоциация International Marketing Association за OneCoin. Част от която тази международна асоциация са и български дружества. Производител на така наречената валута OneCoin е дружеството OneCoin, което е регистрирано в Дубай, а разпространител е българското дружество One Network Services LLD. Другото характерно условие, както разлика между тези две така наречени криптовалути, е, че докато всеки продажбата и придобиването, докато едното става свободно през интернет на биткоини, продажбата и придобиването на OneCoin, така наречената криптовалута OneCoin, става само единствено през някои от търговските дружества и разпространители, част от тази така наречена асоциация, които са разпространители на тази криптовалута. Това, което представлява интерес за германските служби специално, те разследват и заобикаляне на официалния надзор по закона за банковото дело, а в Германия разплащането с тази наречена криптовалута биткоин е забранено. Т.е. това е част от разследването. В немското право има и санкция за така наречения, ако цитирам по памет, произвеждане и разпространение и дейност, свързана с пирамидални и лавинообразни системи. Това е термин, мисля, че от немския закон. Това е една чисто нова дейност, характерна. Вероятно това представлява някаква пирамидална структура сред предположението на нашите европейски партньори. Но сложността на тези разследвания, водени в много страни, е свързана с това, че дейността на тази асоциация, която цитирах, на първо място е виртуална, на следващо място обхваща да не кажа целия свят, ама половината свят. Така че разследването, самия факт, че разследването в Германия е започнало преди 2-3 години и продължава към момента, показва за сложността на този тип, според немското правораздаване, престъпна дейност. Тя е на ръба на закона в много държави, не само в България. България определено не е криминализирана такава дейност. Най-малкото, за да се свърже с някакъв текст от закона, наказателния кодекс, трябва доста сериозна и многогодишна дейност. Най-малкото и това нещо е за първ път такъв тип нещо високотехнологично. Част от тази дейност е високотехнологична.
Тази дейност е свързана с обхваща много държави в целия свят. Така че нормално е, тя представлява трудност за разследване не само за българското правораздаване, а и казах и за много от нашите партньорски служби. Казах, че разследването само в Германия, при положение, че има текст, който инкриминира подобен тип дейност, продължава вече над 2 години, 2 години и половина. Така че не само българското правосъдие, което обвинявам за бавност, действа многогодишно. Моля? Ами, значи да, в началото да. Това е спомене с информацията, която разполагаме. Но това е в един период, може би, преди започване на дейността в Германия, развива тази дейност. Значи, държа да обърна внимание, че гражданите, които са развивали такава дейност и към онзи момент, и към сегашния, в основната си част са германски граждани, макар и от български произход, вероятно имат и двойно гражданство, не съм абсолютно сигурен. Към молбата за правна помощ няма европейски заповеди зараз. Това е преценка на германските колеги. Мога да кажа, че те са доволни. Присъстваха, между другото, на почти всички разпити, на почти всички действия. Доста голям екип от германски прокурори, експерти, специалисти, може би над 15. И аз за мен е така гордост да кажа, че бяха изключително доволни от това, което свършихме. Как ти обвързвате тази схема с тероризма? Аз не я обвързвам. Казвам, че съществуват такива данни, които се проверяват. Ако констатираме такива някакви доказателства в тази насока, това е престъпление и по българското законодателство. Ако предприемем конкретни действия, когато преценим, че това е удачно, ще ги уведомим.